Завесата е вдигната и те вече са на бял свят. Така дълго очакваните флагман смартфони на Huawei P30 и P30 Pro. Вече ви публикувахме обзорно видео ревю, в което споделяме първите си впечатления за технологичните и дизайнерски иновации, които ни показва китайският технологичен гигант. А сега, внимание! Запомнете този хаштаг P4Photography. С него във Facebook профила си Янмин Ланг, президент на Huawei за Централна, Източна Европа и Северният регион, подсказва още дни преди премиерата на флагманите какъв ще бъде основният им акцент. P30 серията е създадена за любителите на фотографията. Фотоиновациите при P30 Pro не са една и две, като в това специализирано фотографско видеоревю DigitalBG ще ви покаже всяка една от тях, като ще подкрепи впечатленията си и с тестови снимки, от които ще добиете реална представа за качеството на камерите. Huawei P30 и P30 Pro имат по три камери върху гърбовете си, но лайка сензорите им са коренно различни. При Pro основният сензор е 40 мегапиксела Super Spectrum, при който зеленият пиксел е заменен с жълт. Сензорът има оптична стабилизация и апертура F1.6. Вторият сензор е широкоъгълен, 20 мегапиксела с апертура F2.2, а третият, той вече е много специален. Нещо, което издава и квадратната му форма. Това е 8 мегапикселов обектив с 5 по-оптично приближаване. Тук вътре се крият няколко оптични елемента, благодарение на които при зум качеството не се разваля. Този сензор също така има OIS стабилизация и апертурата му е F3.4. Освен трите основни камери, има и допълнителен TOF сензор, който калкулира прецизно разстоянието и помага на основната камера да прави по-качествени дълбочинни снимки с ефект боке. Предната селфи камера е една и се намира централно горе в дисплея. Тя е една и съща при Huawei P30 и P30 Pro. 30 мегапиксела със светлосила F2.0. На база на всичко това можем да заключим, че новият P30 Pro е смартфон, който за пореден път ще обърне представите ви за фотография. За пореден, защото ако сте забелязали, във всяко следващо поколение смартфони Huawei показва нови и нови иновации. Ако искате да изгледате цялото фотографско видеоревю, в което ви представяме тестови снимки, направени с Huawei P30 Pro, директен линк към видеото има в описанието.